Да, това е маса. Как искаш да ме плачеш? Не му снима гости. Остарема кърбър ще та, да се мери, не? Я го я паса маса. Тури с ръката тук. Ай, тук е тук. Ама не ми пускай са, играй! Виж как съм. Ами за може да маса ке обърна. Не му дом това. Мен ме копели отровно. Така е, прази го. Тури ги ти там. Него ги чуби ли сте? Аз! Няма, не. Мале като... Я го, ай, добре, ако искаш да се дигна. Ай сте пайце бе, моля ви се бе! Прави ли сте? Добре, Дедик ми ръката. Чече, аз ги фан. не, ти ги фан. Добре, изпред го. Точно е? Добре се. След ръка. След прави. Дигай. Шо, ако искаш себе, доктор е такова. Дедек мести лапто пак, бе. Михайло! Ако играеш, играеш. Не, шо да пускам па, бе? Аз поставил съм ги. Ай, Пешо! Миу! Миу! Михайло, играй. Миу! Ивайло, късай! Надолу нагоре. Нема надолу нагоре. Играй, ако играеш. И ако играеш, бий. Шо бе са, бе, гледай, бе! Шо съм измислил, бе? Пуко! Шо съм измислил? Живел се с гана. Шо съм измислил, бе? Сам ме биш от гледна точка на друго нещо. От гледна точка на друго нещо. На какво? Беше, корени ръката, права ли беше, бе? Обаче гледа шпек. Ей, шпек, ай! Шо съм измислил, бе? Те е бил и до там. Не ме е бил. Как не те е бил? Аз съм тур ръката тук. Ама дек съм ги измислил, ай, лъжи па, да. Така да играе. Още един път, Живел си набра ръката така. Пешо, дай ми реванш. Ай, няма да гледам, ай. Живе, дай ми реванш. Как иска така да те фана? Дай ми на цигара. Я ти, слушай. Тук ти това, моята ръка. Моята ръка. Ай. Ето, разбираш? Тук те сложи го моята ръка. Сложи се хапа. И гледай да кинаш. Ръката да ки моята. Добре. Ай, трябва да ни направим. И там 500 лева да дам, бе. 500 лева. Чекаме. Аз знам, вази удобно. 500 лева ти дам, не спромета. Ти ако ме биш, Ако играеш. Не, няма проблем. Не ми обяснявай. Пускай после. Иво, чей. Ей, ние сме си така. И шо? Еми, давайте и си. Еми, не, аз съм пис. Ай. И шо? Еми, нищо, шо? Еми, не, давай, бе. Айде, коти ми запали на цигара. Бързо. Еш, бек, би го заради мен, копеле, моля ти. Не, бей го просто и че я го, Не пускай! Путя, не пускай! Инче, на два пъти се преместиха. И шо? Шо да бия? И на два пъти ми се преместиха. Еми, нищо. Живел страна червен като дома, брат. Няма. Не, бе, брат. Ама не месец, Ама не, дики ръката, бе, брат. Я, дей го, И шо право е? Ей, Чиво. Ей, Шо право е? Никога не може ме би. Не може китката, бе. Ама, като се почне вече игра на шойце, какво правиш? Вие не можеш да разбереш. Не ми разпира, че. Ме ми трябва някакъв висши клас. Висши клас, брато. Аз ти лув, няма ти фана ръката, ако си им така. Не, бе, да китката си прави. Не си прав. Михайло. Значи като те бил, кай че те бил? Абе, бил ме. Как не бил? Не съм го Виж колко хора са. Не, виж колко хора са са. Айде, моля се. На здраве, Асене! Ела седи писте, ела седи там. Айде, Михайло, бързо. Айде. Стига сега, къде са госпожите, там се правиш интересно. Значи, ако играеш, на дупки. Нема по първи. Няма да ми би. На кой се си? На кой се си? 10 човека.
Tamo jedno mama. Sad tamo gangster, ostaje Moskvu, majči kraj. Защото така е, Петър, и ти го видя. Два пъти го видя. Защо да го защитим? Това е каната сега, това е. Значи, идеята на едно такова нещо е, като има поражение, ти да го... Али дай, бе. А не да спреш в този момент. Давай я сега. Това пъти да видиш. Добре, два пъти Два пъти да видиш. Искали сте маса да кажа. И това казвате ти по. Айде. Чекай, от емоции. Не е добре. Ето, и кой си е снимал, всичко е наред. Айде, дай. Къде ги просто мен? Това, което ти... Ай, чукай, шо ме, ай, чукай, играйте, ай. Ай, Петя, дай. Опа, ти обърнеш масата, бе. Ела като уместиш. Живел, изместил ли го? Шо? Ево ти посала като са също. Ама чекай, бе, момче, 8 месеци целил, бе. Еми също е, брат, ти се местиш като басум. Давай. Изи. Това не се налага. Колко пъти трябва да ги? Бе, че аз да е фана, може ли аз да е фана? Петя, да не се поселиш, брато. Че имам, като си пусна ръцете, почва да... Късай, Пешо! Няма нищо на лакото. А се не? Не пегай! Не ми викай, не става. Дай, Пешо! Айде, Пешо! Пешка, ти го спугаш, брат, не спра мета. Я са дай! Два пъти ни трябва до тебе. Снимай! Спомени ни.